Както ви обещахме, сега ще ви запознаем с част от отбора на младите физици, които ни радват с много успехи в различни международни формати. Миналата година една част от отбора или един от отборите всъщност останаха на крачка от медалите, но тази година отново са готови да атакуват призовите места на международният турнир на младите физици. Повече сега ще ни разкажат Никола Каравасилев, който е научен ръководител на отбора по астрофизика, и Александра Петкова, която е един от младите физици. Здравейте, много ни е драго, че сте при нас. Здравейте. Здравейте, благодарим за поканата. Разкажете ни първо с вас да започнем с това. Как тези ученици успяват да спечелят толкова много медали? Наистина, как го постигате? На първо място с много труд. Неуморна работа. С работа през почивните дни, в нестандартни за работа часове. Истината е, че аз дори днес и сега, след края на това интервю, отивам в физическия факултет на Софийския университет, където ще се готвим с други деца за международно състезание, което ни предстои през юли. Нямат почивка тези деца, само се готвят за състезания. Децата понякога имат, ние ръководителите рядко намираме време за това нещо, но всъщност аз не се оплаквам от това нещо, това ми доставя удоволствие. Аз всъщност много често се виждам като един, всеки един се виждам като един ръководител на голямо количество, така да се каже, дипломни работи, като ни задачи, които виждаш как се развиват от самото начало, от намирането на материалите, през правенето на експериментите, през преминаването, през всички възможни грешки, които можем да направим, и най-накрая изниква нещо, което прилича действително на научна статия. Александър всъщност е типичният пример за това как от съвсем началните крачки човек може да стигне до реално научна публикация. Вие как се запалихте по физиката, тази сложна наука, както и преди малко казах, физиката да не бъде мъчение, а нещо интересно и забавно? За мен физиката винаги е била нещо, с което искам да се занимавам. Не си спомням време, когато да не съм знаела, че искам да се занимавам с физика. Като цяло в училище продължи да си развивам интереса към това. Знаех, че искам да уча в НЕПМГ физика. Като цяло няма някакъв точен момент от времето или някой, който да ме е запалил точно така по физиката, просто винаги ме влечават. А кое ви плени това, че можеш да направиш някакви експерименти, да видиш отражението на формулите в реалния живот? Да, обичам да правя експерименти, разбира се. Мисля, че всеки физик обича да прави експерименти, но истинската ми страст, така да се каже, е теорията. Реално искам да разбера механизмите, по-абстрактните концепции на това как работи светът, и затова и с математика, чиста математика, бих искал да се занимавам в последствие, не само физика. Може ли да кажем какви задачи решават на тези турнири, които се състезават, колко са трудни тези задачи, с какво се сблъскват тези млади физици? Да, всъщност турнира на младите физици, както и едно друго състезание, което се нарича Международния турнир на младите естествени изпитатели, те се различават доста от стандартните олимпиади, защото в тези два турнира се решават изследователски задачи, които се поставят много месеци преди самото международно състезание, и учениците имат на разположение всякакви материали, уреди, с които могат да се здобият, имат право да се консултират с каквито искат учени, могат да правят каквито експерименти намерят за добре. Най-накрая трябва пред журито в рамките на примерно на 8 или на 12 минути да представят своето решение. И всъщност много често задачите звучат съвсем простичко, съвсем разбираемо, и всъщност човек си дава сметка, че други вижда около, в света около себе си. Например, може би сте забелязали, че ако вземете някоя пластмасова пластинка, като например тези тук, които слагате по тези маси, ако започнете ето така да огъвате, те издава един много интересен такъв звук. Един такъв виещ звук, да. И всъщност това е една от задачите, по които работим за тази година за Международния турнир на младите физици. И конкретно Александра ще работи по нея в близко бъдеще. Но се оказва, че физиката за това толкова простичко явление, което всеки може да си направи дори с ръка вкъщи, е доста сложно. И в момента с нея проектираме установката, какво ще мерим и така нататък. Колко време на ден, Александър, отделяте за физиката? Ако един ден има 24 часа, ако сметнем, че средно 8 часа спим, останалите, всичките ли са за физика или... Първото грешно предположение, че спим 8 часа. Второто е, че като цяло не бих казала, че е равномерно разпределението, поне при мен не е равномерно. Знам, че доста състезатели, които особено се занимават с решаване на състезателни задачи, отделят някакво
точно определено време на ден. На мен ми се случва примерно 2 седмици някакъв ужасен труд, ужасен режим, примерно само няколко часа на ден спи човек. Останалото време го посвещава единствено и само на турнир, да речем. Не ви ли натоварва това през цялото време? Натоварващо е, разбира се, но то това му е част от чара. Затова пък има пък периоди, когато човек така малко разпуска и поне аз го правя на различни етапи, а не е точно толкова часа на ден, защото не искам да ми стане рутина. Физиката никога не искам да ми стане рутина. А сега да кажем и на нашите зрители, че продължавате да ни изненадвате с награди, освен в тези международни турнири, в които участвате. Сега вие ще имате възможността да представите страната ни на един европейски конкурс за млади учени, след като спечелихте конкурса Млади таланти на Министерство на образованието и науката. Какво ще представлява този конкурс? Разкажете ни малко повече за него. Всъщност това пак е тип проектно състезание. Аз главно обичам да се занимавам само с такива, понеже те дават на учениците възможност да се появят като истински учени, да правят собствени научни разработки и то съвсем както си му е редът, с измислена теория, експерименти. Всъщност проекта, с който участвах, го разработвах във връзка с международния турнир на младите естествоизпитатели, когато бях 9-ти клас, т.е. преди 2 години. И всъщност то се превърна в статия и ще стане и още по-развит научен труд до кога беше септември, когато ще бъда на този конкурс, където те се представят проекти, има като щанд с различни установки, може да си направим плакати и т.н. Моето изследване е свързано с дирите, които оставят корабните вълни след. И всъщност това е много интересно. Първоначално, когато се захванах с тази задача, нямах идея, че това реално е нерешен научен проблем. По-точно, че е сгрешено решен научен проблем. И като цяло е много, много удовлетворяващо да откриеш нещо и реално да направиш, да имаш принос в науката, в буквално световен мащаб, когато... Вие със сигурност имате такъв принос, особено за проектите, които ни разказвате сега. Аз това съм и господин Каравасилев. Докъде идва таланта и къде е труда? Ето Александра каза, прави маратон, учи, решава, експериментира, дори не спи по 8 часа. Къде е таланта и къде е неуморният труд от страна на учениците? Ами всъщност със сигурност талант е необходим. Човек трябва да има, така да се каже, вроден афинитет към тези неща, но това всъщност не е най-важното нещо. Това е искрата, но пламъка е от другото. Да, общо взето, да, това е искрата, но тя трябва да се поддържа. Тя може да угасне много бързо, ако човек действително не се труди. Аз, впрочем, съм имал вече стотици ученици, които са минали през мен. И това, което съм се убедил, е, че далеч по-важно е това човек действително колко се труди, а не колко талант му е даден природно. И виждал съм всякакви случаи на талантливи ученици, които се отнасят несериозни, които, нали, не прогресират много, но и такива, които не са чак толкова талантливи в началото, но стигат някакви страхотни висини. Всъщност, например, аз давам пример със себе си. Аз никой не съм си имал като за страхотно талантлив ученик, но честно казано, нали, постигах успехи по олимпиади, точно защото аз не спирах да правя това. И е така, че и двете неща са важни, но със сигурност по-важно е да се посветиш на това. А колко важни са медалите и това да получиш медал? Защото някой път можеш да не получиш медал, ако съдиите не са ти дали точки, ако си бил щетен. Това, че нямаш медал, не означава, че нямаш познания. Аз често пъти шокирам хората, като кажа, че всъщност медалите са най-малко важното нещо на тези състезания. Не за друго, ами защото, първо защото действително това е субективно. На тези състезания нещата не са както на състезанието по, да речем, спринтово бягане, където очевидно може да се измери, че един състезател е пристигнал 200 секундата преди друг. И очевидно първият е по-бърз от втория. Тук действително си има голям процент субективизъм и тук много влияе това доколко, как са обучавани самите журиращи, понеже там сме хора от цял свят и там приоритетите, които ние си поставяме в физиката, много често са доста различни. Но медалите са важни толкова, доколкото те показват, те са резултат от нашия труд. Те показват едно ниво, което постигаме и те действително са това, което показва, че сме на прав път, че действително ние сме по-добри от другите, а ние всъщност сме все по-добри. Александра, вие как приемате конкуренцията? Защото, доколкото знам, конкуренцията изгражда характер. Така и в повечето спортове, при по-големите спортисти, които са постигнали завидни успехи, предполагам и, че при вас в науката не е по-различно, но как приемате конкуренцията и коя е най-голямата ви конкуренция на тези състезания? Всъщност, аз
До някъде не обичам да говоря за конкуренция, особено в състезанията, в които участваме, те са именно проекти и научни разработки, защото в крайна сметка целта на науката е да стигне до истината. Да, разбира се, може, както се случи при моето изследване, да разберем, че в статия на някакви известни учени има грешка. Да, няма да е много приятно за тези учени, но в крайна сметка се стига до по-добро разбиране на природата, на науката. И не мисля, че конкуренцията е нещо лошо в този смисъл. Като говорим, да речем, за състезания или за ученици, аз по-скоро гледам като Обмяна на опит. Как разбрахте, знам се, че ви прекъснах, че има грешка в корабните следи? Нещо, което толкова години седно, че сме живяли в някаква заблуда и вие казвате, ми то хубаво, ама тук има грешка. Аз съм на 17-16, но ще ви кажа, тук има грешка. Вижте сега, то е леко дълга история. Първоначално този феномен е смятан за обяснен още преди 100 години от Лорд Келвин. Само че се оказва... Сега обаче вие го опровергавате и казвате друго е. В действителност не съм първата, която открива, че единственият ъгъл на Келвин е това, което важи. Тук идват именно тези статии, за които казвам. Има такива статии, които са разбрали, че това не е пълната картинка. Проблемът е, че теорията, която разработват в техните статии, не е правилна. И всъщност моето изследване е подобряване на техните статии, всъщност. Да се премахнат грешките и още някакви подобрения. Да, продължавате да ни изумявате. Ние оставаме с Виктор без думи почти. Пожелаваме ви много успехи за напред. Господин Каравасилев, да продължавате да подготвяте тези млади физици, които да представят достойно страната ни, както виждаме чрез Александра, това ще бъде 100% сигурно. И да атакувате тези призови места, въпреки че казвате, че пък няма кой знае какво значение е медалите. Много ви благодарим. Аз очаквам, за да разбера къде точно истината с корабните следи. Много ви благодаря.